ден, вече по познатия сценарий, реагираме на завещани ни проблеми. Тук с представителите на синдикатите КНСБ и Подкрепа им казахме, че още сутринта сме взели мерки от нашата компетентност. На подпис сме приели постановление на Министерски съвет и решение на Министерски съвет, които бяха за 200 милиона от държавния бюджет, които да влезат в капитала на БЕХ и оттам да в капитала на Мариците. Сега, за да сме в съзвучие с решението, прието от народните представители, още днес ще допълниме с нови постановления и решения на Министерски съвет за още 50 милиона. Как точно ще бъде разпределена тази сума, ще ви разкаже министъра на енергетиката Малинов и след това се надявам и да вземат отношение и представителите на синдикатите. Заповядайте, господин министър. Благодаря, господин премьер, уважаеми медии. На първо място искам да потвърдя това, което беше казано от министър-председателя, тъй като ние още от вчера работим по темата и ще се върна малко на това, което заварихме като състояние, и то особено в Мини Марица Изток. Финансовото състояние е изключително влошено. По сметките на Мини Марица Изток към днешна дата има 6 милиона лева, а само фонд работна заплата, който е необходим за изплащане на заплатите на ангажирания персонал, е 27 милиона лева на месец. Никакъв заделен ресурс за осигуряване на възстановяване на площите на концесионната територия и липса на заделен ресурс в специален фонд, който е съгласно концесионния договор. Поради тази причина аз искам още един път да благодаря на премиера Главчев, който, както ви уведоми, на подпис тази сутрин беше взето решение за осигуряване на този ресурс. И вече съм внесъл и доклад за изменение и допълнение на съответно на двете, на решението и на постановлението на Министерски съвет за допълване с още 50 милиона за тази година в съответствие с взетото решение днес от Народното събрание. Имах възможността в рамките на деня няколко пъти да проведа среща с представители на двете синдикални организации и на лидерите на синдикатите от региона. Това, което е важно да се отбележи, че ние търсим едно постоянно, константно решение в средносрочен план. Ние не решаваме само проблема за финансовата 2024 година и това, което имам уверение от правителството, е, че този финансов ресурс ще бъде заделен за целите на рекултивацията на териториите в Мина Марица Изток и за следващия период от 4-5 години. Това ще даде възможност не само колегите от мините да продължат спокойно да извършват своята дейност без социално напрежение, но и с запазване съответно на всички екологични изисквания за запазване на площите и ще даде възможност една базова мощност като ТЕЦ Марица Изток 2, която е ключова за електропреносната и като цяло за електросистемата в България, да продължи своята работа. В допълнение на това, може би сте запознати, че днес Народното събрание измени закона за енергетиката, което ще даде възможност в рамките на следващия ценови период, а именно от 1 юли тази година до края на юни следващата година. И аз ще предприема необходимите действия, след като бъде извършен анализ в рамките на Министерство на енергетиката, да осигуря възможност ТЕЦ Марица Изток 2 да продължи своята работа в този период. Оставяме на въпроса, колегите от синдикатите. Заповядайте. Благодаря. Здравейте. Аз ще добавя едно нещо и ще разясня едно нещо. Това, което ще добавя е, че по наше настояване на Подкрепа и КНСБ беше постигнато съгласие във всички разговори, които водихме, е, че тези средства, които ще постъпят съгласно решението на Министерския съвет и законовата промяна,
ще бъдат разходени единствено от предприятието Мини Марица изток, без да бъдат превъзлагани на подизпълнители. Защото всички знаем, че това е един от механизмите за, как да кажа, неразумно разходване на средства, да не употреба някой друг израз. Второ, хубаво е да се знае, защото много се приказва по тая тема, той е любим на мен израз от моите данъци, от нашите данъци, такова нещо като моите данъци няма. Данъците са на всички нас, това е настрани малко темичка, но тези средства се насочват към Мини Марица изток не за друга, защото в продължение на дълги години Мини Марица изток субсидираха производство на електроенергия през изкуствено занижената цена на въглищата, които произвеждаха години наред. И това, което сега се случва, е една малка компенсация за това, така че в тази работа няма нищо извънредно и нищо ненормално. Искрено се надяваме това да даде известна възможност за стабилизация. Разбира се, решение като това не може да бъде крайно окончателно. Ще мислим в рамките на бъдещата, дай Боже, създадена от някого и по някакъв начин енергийна стратегия, да намерим балансирано и устойчиво решение на всичко и разбира се на това как ще се случва той преход, за който вече не ми се говори. Благодаря. Само ако позволите, извинявам се, да допълна едно изречение, това, което беше споделено. С отпускането на този ресурс предстои да бъде изменена бизнес и инвестиционната програма на Мини Марица изток. И това, което постигнахме съгласие с синдикатите, както в процеса на нейната подготовка, така и по отношение на текущото изпълнение и контрола, това да се прави съвместно с синдикатите с цел именно гарантиране този финансов ресурс да бъде използван по най-ефективния начин и да не се позволи неговото, аз бих казал думата, която не бе спомената, източване. Здравейте, Огнян Атанасов, се казвам, вице-президент съм на КНСБ. Ние, разбира се, сме доволни от това, което чухме, но ако трябва да кажа дали сме щастливи и не сме щастливи, все още има много решения, които да дадат някаква ясна картина какво ще се случва напред с Мини Марица изток и с ТЕЦ Марица изток 2, защото крайни решения няма. Това, което направиха и добре, че го направиха, нали, новото правителство и служебното правителство и парламента, ще даде глътка въздух и на двете предприятия, но то не решава техните проблеми. Така че, ако трябва, пак ще излезем отвън да търсим следващи решения. Надявам се да не се налага и това, което заявяват тук министрите и в парламента, че ще наблюдават процеса отблизо и че няма да допуснат сътресение и най-вече съкрещения, каквито всъщност вече наблюдаваме в комплекса. 160 човека вече загубиха работата си и за нас вече казахме, че преходът не е справедлив и молим всички управляващи да не използват вече този термин. Така че решения са нужни много скоро. Надяваме се енергийната стратегия да бъде намерена в Министерството на енергетиката и заедно с нас да бъде приета, защото тя ще ни даде някаква визия какво ще се случва в следващата година, до 2030 година, за да има сигурност за работата на миньорите и енергетиците в комплекса и не само в комплекса Марица изток и в останалите региони, където имаме производство на електроенергия от въглища. Това за нас е изключително важно, защото всъщност това, което наблюдаваме в последните така, няколко месеца, вече го чухте. Мини Марица изток има 6 милиона лева, при 27 за заплати. Ами Великденски, ами социални придобивки, ами това, което сме извоювали по КТД, къде е? Как ще го осигуриме? Тези 250 милиона, да, радваме се, наистина е добро решение, ще даде глътка въздух, но това е, нали, една малка част от милиардите, които държавата назад във времето прибираш от енергийните дружества, нали, за да ги харчи за не знам какво, вместо те да си правят инвестиции и да се развиват. Така че ние оставаме в бойна готовност, както се казва, и ще следиме решенията на правителството и на парламента, които да не са в ущърп на хората. Ами за нас е достатъчно от недоволство да чуем, че са доволни от синдикатите. До щастието вече контрастът е прекалено голям. Ние нямаме и такъв хоризонт служебното правителство. Знаете, че хоризонта му е 2-3 месеца.
достатъчно е в момента, че почваме да ликвидираме и недоволството. Струва ми се, че това е задоволително към момента. Ако имате някакви въпроси, сме на разположение. Добър ден, Гергана Венкова, BTV. Ще помоля и вас, господин премиер, и вас, господин министър, така малко по-достъпно, като за масовата аудитория, които не сме експерти финансови и енергийни, да обясните следните два въпроса. Господин премиер, откъде идват тези милиони, за да бъдат насочени към протестиращите? 250 милиона, откъде се взимат от бюджета? За какво са били предвидени предварително? Чуваме ли се? Трудно ви чувам, не знам. Откъде идват тези 250 милиона? Каква е тая глъчка отзад, не знам. Иначе горе-долу та. Разбрахте, откъде идват тези 250 милиона на достъпен език. Господин министър, това финансово състояние в Мариците, какво показва първоначалния ви анализ, на какво се дължи, че да се налага сега да се хората и да протестират и да се предприемат тези действия? Защо се стигна до тук? Боя се, че ще ви отговоря по същия начин, както вчера ви отговори вице-премьера и финансов министър, от други пренасочване на други разходи. Само, че тук особеното е, че трябва нотификация, тъй като е държавна помощ. От държавния бюджет отива, както ви казах, в капитала на БЕХ и оттам в капитала на Мини Марица Исток. От какво точно? От други разходи е отговора, който мога да ви дам. А господин министър ще ви обясни по-подробно за другия въпрос. Безспорно, финансовото състояние в момента на Мини Марица Изток има няколко причини. Едната е чисто пазарната конюнктура, но аз бих се фокусирал това, което беше споменато и от синдикатите. Не е толкова назад, далеч във времето, 2022 година, когато цените на електроенергията бяха значително високи, което се отрази в изключителна степен върху положителните финансови резултати, както на Мини Марица Изток, така и на ТЕЦ 2. В тази финансова година, 2022, печалбите на двете дружества, всяко едно от тях бяха над 1 милиард лева за съответно за годината, но в рамките на 2023 година този ресурс им беше отнет за връщане на вътрешни заеми в групата БЕХ и за погасяване на други цели, от гледна точка на това, че през дивидента на БЕХ тези средства бяха върнати в държавния бюджет. Ако тези средства бяха запазени в рамките на дружествата, може би днеска нямаше да има нужда от тази среща и да предприеме тези действия към момента. Това очевидно е някакво временно решение. Това удовлетворява ли ви? Ще продължите ли протестите? Спирате ги за момента или как? Аз го казах. Със сигурност е временно решение. Със сигурност не е устойчивото решение, което ние искаме. Не е пътна карта, не е перспектива, не е всякакви приказки, които може да наредим по тая тема. Да, ние ще търсим устойчивото решение, но очевидно, че не можем да го намерим днес. Господин министър-председател е тук спомена, нали, за временно правителство. Аз днес слушах бившия министър-председател, предводителя на опозицията, на най-голямата група, който днес спомена за 5-6 служебни правителства, господин премьер. Та не знам вашите планове какви са творчески, ама Господ знае какво може да стане. В ситуация като тази, как да очакваме решението членувано? Но това, което днеска се случи, е решение, така да го кажем. Само последно изречение от мене. Аз не бих нарекал решението нито краткосрочно, нито дългосрочно. Решението е средносрочно, затова говорим за следващите 4-5 години този финансов ресурс да бъде заделен в държавния бюджет. И разговорите ми, които съм имал и с премиера, и с вице-премиера, и в моя доклад е в действително, че този ресурс от 200-250 милиона лева ще бъде заложен в бюджетите за следващите години. Благодаря ви.